Беше изморителен следобед, но ето ни, финалният матч. Следващата точка печели. Затишие пада на топата от 10 000 фенове. Напред спорт! Няма да се издържам този път. От това ме е страх. Дай не сам, Римбо, даш. Тирарите взете на отбора си еднопесочен билет за бързия влак до още ми повалим. О, добро лице за игра, Пинки Пай. Благодаря, тренирах го цял ден. Не ли така, малка бебе камера? Ти си вкъщи сега. Някой се вижда. Моля, извикаме, когато лечащата кенотварачка се научи да я хваща. Ти си ужасна. Добри новини, хора! Разбрах го! Някой е изтрил спомените ви с магията около Естрия! Вие не помните, но още сме приятели! Това е камъкът на спомените. Разпознавате ли го? Да, предполагам не. Но ето, вижте, доказателство, ние сме приятели. А, моля те, това е същото момиче, което направи безупречни фалшиви снимки на приятелката ви, разбиваща салона. Да, чакай малко, това трябва да съм, аз правяки толкова нелепо лице. Ха, няма да фалшивицирам лице като това. Абсурдно! Фалшиво е! Работата ми тък приключи. Трикси вън! И не забравяй, Рарити, обеща да ме сложиш в годишника. Чакай, какво направи? Беше инцидент. Ще помогна да го оправиш. Мисля, че помогна достатъчно.